Здравейте, казвам се Евелина Любомирова и съм създател на бранда Грам за килограм. Фирмата се занимава с производство на безглутенови, нисковъглехидратни, кето продукти, продукти чисти от всякакви добавки. Ние стартирахме нашето начало в най-тежките години, а именно началото на COVID-пандемията. Имахме много предизвикателства по пътя си, тъй като освен страха на хората да идват на работа, имаше и страх в самите потребители да отидат на място в магазина, за да купуват продукти. Много от суровините имаха проблемни доставки, чисто логистично, както и това, че скока на цените беше неконтролируем. За съжаление, ние бяхме стартъп предприятие, което не ни позволи да ползваме никакви държавни субсидии и програми, които да ни финансират, така че трябваше да се справяме с собствени средства. Благодарение на спестени семейни пари успяхме да покрием нуждите на фирмата, за да не излезем от пазара. Моят съвет към всички предприемачи, жени, мъже и към всички, които стартират своят бизнес, особено малкия, да успяват да изпълняват няколко дейности и винаги да има още нещо, което може да добавиш с цел печалба.